Твой ден се завръща след рекламите. Започваме с коментарите на най-важната новина. Вчера решението на ЕЦБ и на Европейската комисия България да не стане член на еврозоната от 1 януаря на 2025 година. При мен в студиото е икономистът Михаил Кръстев. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. След малко очакваме и Viber връзка с другият ни икономист гост Георги Вулджев. Господин Кръстев, какво ни казаха вчера Европейската централна банка и Европейската комисия? Казаха ни, че не сме готови за еврозоната. Нещо, което ние знаехме. Част от политическата класа, като че ли не го разбираше или се опитваше да го прикрие, но ние го знаехме още от началото на годината. Технически нямаше как да покрием критерия за ценова стабилност. Тъй наречената инфлация е прекалено висока в България през последните години. Другото, което ни казват трябва да направим уточнението, че са два доклада. Те дори се разминават помежду си. Тъй като обикновено, те винаги са два доклада, конвергентни, но да, обикновено съвпадат. Мисля, че никога не е имало до момента поне от 20 години разминаване между референтните стойности на ЕЦБ и на ЕКБ. Не просто в референтните стойности, ами в препоръките и в констатациите за управлението. Само да кажем на нашите зрители, докато има разминаване, уважаеми зрители, между референтната стойност за инфлацията, която трябва да постигнат доклада на Европейската комисия и доклада на Европейската централна банка. Европейската комисия твърди, че трябва да достигнем ниво от 4,1% при 5,1% сега в България, докато Европейската централна банка дава референтна стойност от 3,3%, т.е. близо 2% разлика. Тази разлика е доста по-сериозна, отколкото разликата, която ще цитират и политиците, разликата, която се цитираше вчера и в голяма част от медиите от 1%, и показва, че България е, така да се каже, ако не дълъг, то поне средно дълъг път от постигането на този критерий. А между другото, констатациите в двата доклада не касаят някаква счетоводна стойност на тази инфлация, която трябва да се постигне в месеца май, април или март. Напротив, тя е години назад по отношение на управлението на публичните финанси. Има много критики както в доклада на Европейската комисия, така и в доклада на Европейската централна банка. В доклада на Европейската централна банка дори се твърди, че България трайно ще остане с по-висока инфлация, отколкото е в средната в еврозоната. Тя трайно е била с по-висока инфлация по време на тъй наречената COVID-криза и съответно енергийна криза след това. И съответно очакванията там са, че до края на 24-та или началото на 25-та година евентуално ще покрием този критерий. А не става въпрос за 1-2 месеца, както българските политици опитват да натъртат на обществото. Сега би трябвало да имаме и директна връзка с Георги Вулджев. Георги, здравей, чуваш ли ме? Здравейте, добро утро. Дай да започнем с тебе сега. Ти си един от противниците на членството на България в еврозоната. Вероятно за вас вчера новината беше добра. Да, би могло да се каже така. Кажи ни обаче, според теб какво ни казаха вчера Европейската централна банка и Европейската комисия отвъд абсолютно видимото? Еми, той колегата Кръстев на практика вече го резюмира добре. Не слушах сега последните неща, които той каза по отношение на критиките, които сме получили, и факта, че те очакват инфлацията у нас да остане трайно по-висока, което до някъде е нормално, но все пак с оглед на... защото България традиционно има по-висока инфлация, отколкото е нормата в еврозоната и в Европейския съюз като цяло. Това до някъде е очаквано, особено това, че ние сме догонваща икономика, но до някъде, според мен, през последните години се дължи на конкретния тип икономическа политика, която се води. И това е нещо, което настоящото правителство, евентуално служебното правителство, евентуално бъдещето редовно правителство трябва да отчитат, и според мен трябва да се промени, ако искат да изпълнят критерия. Разбира се, трябва да им се промени подхода в това отношение в сферата на фискалната политика. Тя не трябва да е толкова експанзивна, трябва да се овладеят държавните разходи до по-голяма степен, които според мен доведоха до сериозни инфлационни фактори през последните няколко години. След малко влизаме в това да търсим къде е вината. Господин Кръстев и после господин Вълджев, дайте да обясним първо, кой решава дали България отговаря на критериите от Маастрихт? Защото тук се наслага едно мнение, че едва ли не Европейската комисия като институт еднолично може да прецени тези влизат, тези не влизат. Ще се опитам още веднъж да го обясня, най-вече за политиците, сред които, например, Кирил Петков, който си мисли, че Урсула фон дер Лайен може да реши дали ще влезе в еврозоната. Решението се взима от Европейската централна банка, от страните от еврогрупата, съответно от Франкфурт.
не от Брюксел, а от Франкфурт. Затова и докладът на Европейската централна банка, конвергентният доклад, е по-важен от доклада на Европейската комисия. Констатациите в него са по-важни, те са по-обективни, използват се по-остри думи по отношение на това как се управляват публичните финанси в България и каква е причината ние да не покриваме този критерий за ценова стабилност. Защото, вижте, Европейската централна банка не са някакви нищо не подозиращи чиновници, на които ние изпращаме своите данни и изведнъж те започват да ги анализират и да решават дали сме готови за еврозоната или не. Това е един процес, който се наблюдава в много дълги години. Ние последните ния път, когато трайно сме покривали този критерий за ценова стабилност, е било през 2018 година. Значи ние през последните 6 години не го покриваме. Как тогава може да твърдим, че сме готови за еврозоната и не ни е стигнало един или два месеца да намалим своята инфлация? Това не е вярно. Това е политическа лъжа. Ние трайно не изпълняваме критерия за ценова стабилност. Ние трайно през последните години не успяваме да поддържаме публичните си финанси в ред. Защото ще припомня само, че бюджетът към месец април щеше да бъде на дефицит, ако Българската народна банка не беше внесла една своя дотация към хазната в размер на над 600 милиона лева, с което бюджетът излезе на плюс, но той иначе щеше да е на дефицит. Точно преди доклада на Европейската комисия и на Европейската централна банка ние щяхме да сме на дефицит. Между другото, тези средства не трябваше да бъдат изпращани от БНБ към хазната, защото БНБ така или иначе ще трябва да увеличи своите резерви, когато се присъединим към еврозоната. Тъй, че това беше просто направено, така че да не изглеждаме зле в очите на европейските си партньори, на Европейската комисия и Европейската централна банка. И същевременно обаче показа неготовността на институциите да влезем в еврозоната на този етап. Господин Вълчев, вие сте автор на поне два доклада сериозни за начина, по който работи еврозоната и въобще Европейска централна банка. Критерия, по който ние не отговаряме, се нарича условно ценова стабилност. Ние казваме, че имаме проблем с инфлацията, но ценовата стабилност само това ли означава? Критерия, ако трябва да го обясня конкретно, касае колко се различава нивото на инфлация в България от средното ниво на инфлация в трите страни членки с най-ниска инфлация през последната една година. Стойността, която се взима за критерия, е усреднена стойност за последните 12 месеца в страната и тя се сравнява със същата стойност в трите държави, които са с най-ниска инфлация за същия период. Това е малко технически сложно, но да се обясни очевидно. Питам ви, в темата, да. Защото разминаването между референтните стойности, които дават Европейската централна банка и Европейската комисия, идва от така наречените outliers на английски, т.е. държавите, които се извеждат от сметката. Европейската централна банка е извадила само Финландия, докато Европейската комисия е още две държави. Кой решава и по какъв начин се решава кои държави да бъдат изведени от сметката? Това е много спорен въпрос. Аз съм от икономисти, които, например, смятат, че най-вероятно, когато Хърватия се присъедини, там поне една от държавите, която беше извадена от сметката, не трябваше да бъде извадена. Това е малко спорен отново. Спорен технически въпрос. ЕЦБ и Европейската комисия отделно си преценят. Те, както виждаме, конкретно сега в случая, не им съответстват преценките за това, кои държави могат методологично да обосноват да бъдат изкарани от отчитането на този критерий. Така че няма някакъв, ако питате за това, дали има някакъв правилник, който да дефинира как точно и защо, при какви условия може да се случи. Да, опитам се да разбера при следващия доклад дали ще има някаква обективност, по която да се извеждат тези страни или няма да знаем отново, просто ще разчитаме на усмотрението на някои от двете организации. Сега ще разчитаме на усмотрението по-скоро. То, впрочем, що се касае България, беше ясно, че няма как чрез изключения да се извади, да се вкараме в изпълнение на критерия, защото то ние с толкова много не го изпълняваме, че то трябва, за да се впишем в него, те трябва да извадят поне, аз гледах при два месеца, трябва да извадят поне половината държави членки, което очевидно е. Един месец и половина бяха 9 държави, аз го смятах 9. От 20. Горе-долу.
Добре, да. Дайте да влезем в разговора за евентуалната вина, господин Кръстев. Има ли, има ли организация, институция, човек, министър, министерски, въобще държавата като цялостно управление, което да не направи достатъчно за намаляване на инфлационния натиск в страната? О, не мисля, че ще ми стигне времето да изреждам всички виновници. Аз споменах, че последния път, когато така по-трайно сме изпълнявали този критерий за ценова стабилност, е било 2018 година. Тоест, ако започнем от последното управление на премиера Бойко Борисов тогава, 2019-2020 година, след това всички останали правителства, редовни и служебни, не са направили достатъчно за това България да изпълнява този критерий при налични други. Защото ние казваме, изпълняваме 3 от 4-те критерия, но то единия критерий е свързан с това, че ние сме във валутен борд и паричен съвет към еврото. Нали? Него няма как да не го изпълним. А другият критерий е свързан с законодателството. За него се забавихме, доста закони не бяха приети на време, но в крайна сметка успяхме да го изпълниме. Третия критерий е по отношение на бюджетния дефицит, където ние трайно не изпълняваме критериите. Просто идва края на годината, режем капиталовите разходи, счетоводно сваляме бюджетния дефицит под необходимата стойност. Съответно, ето както казах, с такива врътки БНБ да внесе такава вноска еднократна в бюджета, успяваме да се спасим и да дадем вид, че бюджетният дефицит е под необходимия критерий от 3%, който между другото и законовия критерий обособен в българското законодателство. Тоест, те останалите критерии, като махнем дефицита, който, както казах, не го изпълняваме, просто счетоводно го свеждаме, няма как да не ги изпълним. Това е единствената задача, която са имали политиците през тези 6 години. Ние от кога сме в ERM-2? Мисля, че 2019 или 2020 година се присъединихме. От тогава сме в те наречената чакалня на еврозоната. От тогава сме в Банковия съюз, където между другото няма абсолютно никакви проблеми. То дори в докладите на Европейската комисия и на ЕЦБ се казва, че там всичко си върви по мед и масло. Има огромно чуждестранно участие в българската банкова система. Останалите банки доста добре са интегрирани в системата. Тъй, че политиците имаха тази задача да управляват в публичните финанси достатъчно добре, за да сведат инфлацията до необходимия критерий. Те не го направиха през тези 6 години. Основен виновник, естествено, може да посочим Асен Василев, тъй като той беше министър и идеолог на по-високи публични разходи през последните години, подкрепен естествено и от ДПС, и от ГЕРБ. И съответно, ако трябва да сочим виновниците, нека да се обърнем към тези 180 човека, които гласуват бюджетите на Асен Василев. Господин Вълчев, вие също започнахте изложението си с по-скоро вината в фискалната политика, която е твърде разходна. Не си ли заслужава обаче повишението на доходите? Знаете, бившият финансов министър и хората, които подкрепиха неговите бюджети, твърдяха, че ето има увеличение на пенсиите, има увеличение на заплатите. Било то дори през административни мерки и минималната работна заплата и увеличението в държавния сектор. Кое е по-добре за хората, се опитвам да разбера? Т.е. заслужаваше ли си да загубим 2 години, въпреки че вие сте противник на зоната, за това увеличение? Ние най-вероятно, както вървим, ще загубим повече години първо, но според мен дори абстрахирайки се от въпроса за това кога ще се присъединим, изпълняваме ли критериите за еврозоната, фискалната политика, която се водеше през последните няколко години, беше неправилна. Нали? Именно, аз съм хем противник и не искам да влезем, но не се радвам, когато се води фискална политика, която аз намирам за откровено вредна, особено ако е такава, която в дългосрочен план продължи да се практикува. Защо смятам така? Защото това увеличение в разходите, което се направи, то чисто и просто не е устойчиво и то няма как да бъде, по никакъв начин няма как да бъде поддържано в дългосрочен план, без или да се увеличи задлъжнялостта на държавата, т.е. държавния дълг да се покачи съществено, или да се увеличи данъчно-осигурителното бреме. Ние в второто отношение вече видяхме някои сигнали, че се върви в тази посока. Осигурителната тежест на практика беше вдигната. Сега, що се касае плоския данък, там нямаше съществени промени, но все пак ние приехме това увеличение, този глобален минимален корпоративен данък. И то, впрочем, много съмнително и много странно го приехме по... Ние бяхме единствената държава в света,
която като прие този минимален корпоративен данък, например, не се възползва от редица изключения, които са напълно допустими в официалния правилник на ОИСР, по отношение на, на големи родни бизнеси, които имат големи разходи за капитал и за, и за труд, както и по отношение на по-малки бизнеси, така наречените изключения de minimis. И е много странно дали това заради некомпетентност или просто целенасочено се търси отчаяно на начин практика, да се събрат повече. На практика резултатът е, че в сферата на услугите България има, може би, най-високият корпоративен данък, в ефективен корпоративен данък в цяла Европа. Точно така. Изведнъж, нали, започна и цялата тази мантра, че ние имаме най-ниското данъчно бреме в Европа, да се оказва напълно погрешна. И за напред ситуацията в това отношение няма се промени. С тази фискална политика, която се води в момента, данъчното бреме по всяка вероятност ще трябва да се увеличи още. Добре, де, обаче това са четирите критерии, които коментираме до момента, са така наречените номинални критерии. Има едни други, които стоят по-отзад, например, конвергенцията, сближаването на доходите между страните членки на еврозоната и държавата кандидат, държавата с дерогация. България в момента е на около, поправете ме, ако греша, 64% сближаване. До сега е най-ниската страна, с най-ниска процент сближаване спрямо всички, които са влезли. Не е ли по-добре тези разходи, които бяха направени за наричат го забогатяване на населението, да вървят към по-висока конвергенция и чак тогава да влезем в еврозоната? Знаете, че има такъв аргумент. Дайте да забогатеем преди да влезем. Ние като догонваща икономика обаче, да, с нейното развитие, да, тъй наречения ни догонващ растеж се забавя. Тоест, ако чакаме присъединяването към постигането на някаква пълна конвергенция или много близка такава на 80-90% с 80% е общата мантра, която се спомена. Да, но това първо може да се проточи много години. Второ, има други икономически ефекти, които могат да окажат влияние. Един от тях е, че България вече губи конкурентното си предимство на малка догонваща икономика. Всъщност, това, че в работната ръка в България нейното заплащане расте, до голяма степен ни лишава от възможността за привличане на нови и нови инвеститори, чужестранни такива, защото за тях е доста по-добре да отидат в държави. Тя разбира се, демографска криза или липса на работна ръка, най-де? Разбира се, но дори когато говорим за квалифициран труд, дори когато говорим за този аутсорсинг IT сектор, вече е много по-изгодно за големите компании да се насочат към други дестинации. Това е една от причините България да трябва да се присъедини към еврозоната. Това е една от причините България да трябва да се присъедини към Шенген във възможно най-кратки срокове. Защото пълната интеграция в Европейския съюз ще допринесе за привличането на нови инвестиции в страната, както и за собствените инвестиции, инвестициите в собствен капитал на българските инвеститори. Нещо, което не се случва. Другите лоши сигнали, които праща политическата класа, не икономиката, но политическата класа, е, че ние не можем да изпълняваме цели, заложени цели. Ние поставяме дати 1 януари 24, 1 януари 25. Това не се случва. Европейската комисия стига до там, както и Европейската централна банка, че ни критикува за конкретни данъчни политики, свързани с диференцираното ДДС, с нулевите ставки на ДДС. Това наистина е бой през ръцете на българските политици, които естествено ще видят грандиозен успех в поредния доклад на Европейската комисия. За много малко не сме успели да влезе, но всъщност докладите са критични. Това да се обсъждат конкретни фискални политики, конкретни данъчни политики е много лошо за България. Всъщност и Франкфурт, и Брюксел ни казват, вие не сте готови. Сега, накрая, дайте с двамата да обсъдим нещо друго. Проблемът всъщност генерално не е само инфлацията. Особено в доклада на Европейската централна банка се казват съвсем различни други проблеми. Например, нека да вземем, че България е член на, така, висшочайш член на сивия списък на FATF, организация на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Много, доста непрестижен списък. Господин Вълджев, какво видяхте вие друго в докладите? И въобще можем ли да кажем, че тези прессъобщения от вчера, от Министерство на финансите и от БНБ, които са едни доста розовички, доста захаросани, че всичко е наред и скоро влизаме, могат да бъдат обективни? Не, те абсолютно не съответстват на това, което виждаме като послания. Вие правилно отбелязвате, че проблема, който ние имаме, че сме в списъка с забравих коя категория от държавите за рисковите държави за пране на пари, което, впрочем, то създава някои отношения и проблеми за
българските потребители, но това е на странична тема. Това си е така голям проблем на институционално ниво и е нещо, което европейските институции, конкретно Европейската централна банка, следи, защото това е риски, свързани с банковата система, и тя няма как, особено с оглед на това, че сме в банковия съюз, да не го спомене като проблем. И макар че не е нещо, което е формален критерий, със сигурност е нещо, което прави Европейската централна банка по-резервирана по отношение на нашето присъединяване към еврозоната, и в оптималния вариант те биха искали този проблем да бъде разрешен преди ние да се присъединим. Това, което виждаме като послание от БНБ и от Министерството на финансите, че евентуално може би някъде по-късно през 2025 можем да се присъединим, според мен няма никаква база за това в доклада. Даже там в доклада, аз поне като го четох, те по-скоро ни намекват, особено с това, че очакват инфлацията ни у нас най-вероятно да остане по-трайно, по-висока от тази в еврозоната. Това според мен беше намек, че най-рано 2026 ЕЦБ го вижда като възможна дата. Добре, благодаря ви. Господин Кръстев, и от вас финални думи по този въпрос. Присъединяване към еврозоната по средата на данъчната година би било абсурд. Видях, че има такива намеци от страна на БНБ. Не е работа на БНБ. Финансовото министерство тук трябва да стъпи сериозно, защото в крайна сметка то е натоварено с отговорността, както и приходните агенции, да пълнат хазната, ще се превърне в данъчен хаос. Нямаме толкова бърза работа, не сме готови. След като не сме готови, трябва да си изпълниме ангажиментите по отношение на този сив списък за пране на пари, към който сме присъединени. Трябва да кажем, че това е много сериозен проблем. То, освен сив, има и черен списък, но в него са, да кажем, Сирия, Северна Корея, Йемен, Северна Корея, Сирия, такива държави, тъй че сивия списък е възможно най-високото реалистично лошо ниво, което може да постигнем. Постигнали сме го вече. Отново става въпрос за законодателство и българските политици, вместо да обсъждат своите дребнотемия, наистина трябва да се съсредоточат върху основните стратегически цели, ако те са им цели. Защото има и друга теория, че голяма част от политическия ни елит, дори този, който формално подкрепя присъединяването към еврозоната, всъщност не е особено мотивиран да влезем в единната европейска валута. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха икономистите Михаил Кръстев и Георги Вълджев. Говорихме си по темата за вчерашния отказ на Европейската централна банка и Европейската комисия да допуснат България като член на еврозоната от 1 януари на 2025 година. Чухте мнението на експертите. Да, инфлационният критерий е основният, но България има много други проблеми, които трябва да започне да решава, за да можем да станем пълноправен член на еврозоната. Топката е в Министерство на финансите, въобще в фискалната политика. Време е да изпълним националната цел, която поне сме заявили на думи, че трябва да изпълни. Реклами.